И ако става хора, аз съм Стилян и изненадата, която ви подготвях, беше тази, че ще правя един чест опенинг. Това е. Не си мислех, че Giant и Epic често няма да ги отворя, ще ги джемнем. Така че нека направо да започваме, няма кога да се шляем. Първо краун чест. Така, при джема. Royal Giant. Леле. Добре, лошо начало. Сега започваме. Сега Giant честа мисля да отворя. Добре, тук също няма да има легендари. Дори Epic нямаше, окей, това беше тъпо. Сега Epic честа. Така, един фриз, един пойзън, 4 гарда и доста... И много скелета ми добре, мога да ги имам на четвърти, добре. Сега Magical честа. 1100 голд. Една валка, 7 мина, 37 голдина, 43. Добре, и сега Legendary честа, единствената легендарка. Сега 3, 2, 1. Добре, надявам се на спарки. Най-тъпата легендарка. Много сад, много сад. Добре. Много тъп. Поне се надявах на бандит или Nightwitch, за да го имам на втори левел. Не, много кофти. Окей, хора, това ще е края на това видео и чао.